Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както ви казах, ще има видео от Англия. В момента се намираме в Лондон. С мен е брат ми, който загрява за вечерта. С такова. Току-що пристигнахме и след малко ще се настаним. Така че ще ви покажа и хотела, за който нямам големи очаквания, честно казано. Малко по-късно ще сме на ресторант, ще дойдат Румен и Емили. Ще има още готини забавни кадри с тях. Утре ще се разходим из града. И общо взето нямаме някакви конкретни планове, така че ще видим какво ще излезе от това видео. Айде на здраве и до след малко. Има духове. Тази врата пред нас се отвори сама. Току-що се настанихме. Това е стаята ни. Едно легло. А това е гледката и през прозореца ни, като половината сочи към паркинга, като той директно е вързан към хотела и реално директно от него се чекираш за хотела. Сега се оправяме и отиваме на ресторант, така че започвам да се оправям. 3 hours later. Ей тъй хора, прибрахме се. Здравейте хора, как сте? Добър вечер! Излиза супер героя. Ти на лайф ли си, човек? На лайф сме, да. Как на лайф? Е, на лайк са не видиш и коментарите. Коментарите. 5 коментар. Ао, как миришеш? На парфюм? Да, на 100 парфюма. Е, мири! Защо ни крадеш? Взимат ни чайчетата. Не, бе! Тихо, бе! Контрабанда вика. Контрабанда вика. Арабски шейх. Като шотландците? Брекфаст уго, 5.50 беше към брекфаст. Ще припадиш. Да, бе, Румка, родопско хоро. 5.50 сутринта закуска. Няма как. 5.50 струва закуската. В колко часа? Не знам колко ще се по всяко време. Това е breakfast on the go. Абе, има си време, има си време. Аз за дома вземе. Това не са възглавници. Ама това ходито ти къде е? Сваля леко чарсак отгоре. Значи е в другата стая. Е, нищо да е това, като дойдеме. Подарявам им подаръци. Коледни подаръци. От летището. Снимам. Защо? Не знам. И тъй приключва първият ден, тъй като пристигнахме доста късно. Седяхме на заведението до към 11.20. Сега се прибрахме, аз ще се изкъпя, ще се оправя за лягане. Утре вече ще има повече приключения. Хвърлих един бърз душ и сега е време за малко работа. Любимото ми нещо, когато се включа лаптопа, е да изпиша, че има съвсем малко батерия. Супер! На следващия ден решихме да посетим Winter Wonderland. И както сами може да видите, опашката беше адски дълга и на нас ни отне около 30-40 минути да влезем. Разбира се, нямаше как да пропусна да се качи на виеското колело, от което гледката просто беше убийствена. Точно тук реших, че ще бъде най-готиният момент да ви покажа и новите ми зимни обувки на Puma. Като точният модел е RSX High и ще поставя линкче долу в описанието към тях. Давай, Васе! Давай, Васе, Васе, ставаш последен!
He's gonna cross the finish line and walk away with the prize. Okay, we have 17 and 16 both racing to the finish line, but 17 is in first place. In second place we have number 5. Third place we have number 14. It's gonna be a close finish. We have a winner. Okay. Хора, Румен ще се опита да спечели не мили една такава награда, като ще трябва хвърля стотинки. Просто... Айде, Румка! Е, помози, ама... Нула! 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 Румка, ти дори не се целиш, бе! Това ли беш? Румката сега ще си пробва късмета на баскетбола. Давай! Разгрей Майкъл Джордан, давай! Искам да си пора дъха. Не имай тогава печели. Не. Пау! Оу, нели! Това беше very close. Румка, по-меко, по-меко! Последна! Emotional damage! Как се чувства да се загубата? Майкъл Джордан. Отказвам от спорта, бе. Отказваш от спорта, нали? Не, просто не е рано, че хора носят такива големи играчки, ние не носим голема играчка. Да бе, децата, как печелят? По-добре. Се пробваме на последна игра. Сега ще пробваме. Румен ще вкарва топки в тези тук. Ние да не ме вкара. Така да, ще се опита да вкара. Добре, бе, трябва всеки по една топка, бро. Аз не, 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 давай ти! Абе, не само аз! Аре, пробай ти и ти пробай! Васка! Не! Давай, Юмка, давай, раздай го разчитаме! Не, не, не! А тук сега може да видите и каква е обстановката в метрото в Лондон. Просто ужасяващо. Ако трябва да оцелявам сред такава блъсканица всеки ден, определено няма да ми хареса. Обратно вкъщи сме, като имаме една изненада за вас. Току-що ми дойде и новата камера. Та, сега ще я показвам за първи път. Опаля. Това беше най-непланираната покупка, която съм правил. Но повярвайте ми, ще си заслужава. За жалост обектива ще дойде чак януари, така че ще трябва малко да си почакате, за да видите бруталното качество на това чудо. Пристигнаха и картите с памет. Аз преди мъничко станах, така че сега е време за закуска. Малко по-късно ще дойдат Румен и Емили. И най-вероятно ще излезе малко навън. До след мъничко. С голяма доза късмет, че намерихме свободни места, успяхме да отидем на матча Manchester United Aston Villa, който беше спечелен от United с 3 на 2, като направиха обрат след като падаха 2 на 0. А сега ви оставям и с малко кадри от матча на головете на United. Ha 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 ha
Хора, Румен дойде и това се случи. Не знам как стана. Емили, как ще коментираш това нещо? Трагедия. Трагедия. Това е моят коментар. Олеле, олеле. И екшн. Добре, супер. Ами хора, вчера нощта беше средно дълга, тъй като някои хора се предадоха рано. Румен ще го похвалим, той беше един от последните войни. Не, аз бях последния войни. Искам да се забележа аз. Ти не се чуваш какво говориш. Така, в момента отиваме на разходка слаш пазар. Най-вероятно Емили най-много ще пазарува като жена. Не знам за какво я взехме по принцип. Румен бизнесмена в момента върши работа. Винаги. Още не е свършил между другото работа и за това в момента е с лаптопа в ръка. И... И личният шофьор, който ме вози навсякъде, брат ми. Внимавай, че има полиция. Те са наши хора. Нали? Вие гладни ли сте за после или? Гладни ли сте за после? Това беше... Не знам. Аз не. А ти? Хора, пристигнахме. People, we arrive, people. Внимавай, че тук може да има някъде пешеходно. Да, има. People, we arrive. Не, много е яко! Няма чак толкова много неща, обаче за шопинг център е прилично. Три места! Моля! Аз да ги фанеме бъде, ама къде? Сега ще ти кажа напред сам. Еми, успех с паркирането. Може да не паркираме, не? Румка, искаш да го вземе за в нас? Кое? Дървото? Се... Може и Виенското. По-късно, че се върнеме с... С Триону и че свалиме на тая охата. Добре. Намерихме си парко място, хора. Чакаме само брат ми да паркира. И започваме с обикалянето. Само искам да видите колко яко изглежда. Ще направим по една кифлеска снимка, разбира се. Мамка, не можеш да се стреляме. Защо ме снимаш? Това означава да ми даваш пари, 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 пари. Нямам пари. Това е пример за каква жена не трябва да си взимате. Леле! Спираме комуникация от днес официално. Милият Румен. Погледнете го. В очите му, виждаме тахата. Айде да апнем три чизбургера. В момента сме вътре в Елхата. Направихме си снимки с този розов Рудолф и аз отвън си направих, така че ще може да ги видите в Instagram профила ми. Линк в описанието. Значи тя е фотографката, искам да ви кажа, че не струва. Никога не я карайте да ви снима. Значи, разболях се докато ме снима като хората, разбирате ли? Ето каза, че няма да ме снима. Румка, тази задача се прехвърля на тебе, трябва да те научим да снимаш. Я мога бе. Ето, може човека, видя ли? Я кога съм снимал Бионце и Риана. А иначе ето я и Елхата отблизо. И сега отиваме малко по магазините. Като... Не знам дали си купа нещо, ама и така. Профилактично, за спорта. Не се разшмарка. Започна пазара. Първа покупка за Емили. След около час и половина обикаляне. Браво на тебе. Аз съм с две торби вече. А, да, първата и покупка е това. Вау! Те двамата са с едно общо. Една празна чашка. Една празна чашка, да. Хора, искам да видите, Мили, какви бутуши ще пробва. Най-после се прибираме. Светлината в колата е топ. Пристигнахме към 5, в момента е 8:30, така че добре сме се разходили, сме напазарували. Аз и Емили в този двубой завършваме наравно. Този път. Като Илян и Румен минаха с по една покупка и те са също равни. Какво казваш? С удоволствие приема последно място. Е, чакай, ти ли си на последно? Не, по-равно сме.
Добре. Сега се прибираме и отиваме да се подготвяме за новата година. Нищо, че е след два дни. Хора, искам да видите какво се случва тук. Каква е тая музика? Барбаров. Барбаров. Ужас, ужас. Румен си го връща за лятото. По принцип е бетон си. Без думи, няма да коментирам. Не можеш да издържи 4 дена без фризьор. Ле. Минаха около 10 минути. Нека видим докъде са стигнали нашите фризьори. Добър ден. Добре. Вече прилича малко повече на човек. Шо е перфектен? Преди беше като чиния, летящ. Перфектен е, какво ще кажа? След фризьорските услуги на Румен, сега жена му се опитва да готви. Леле, опитва. Е, опитваш се! Ти сама каза, че можеш да не ядем. Възможно. Е, ето. Нищо не се знае. Като те гледаме колко си напълнява, със сигурност няма да умрем от глад. Трябва да се научи да прави скари според мене. Не значи, питки. Ти искаш да ни угояваш. Значи за новата година 2024. Ти пожелавам още един кашон с такива потници първо. Първо, да. И второ, ако жената не прави това и ти нямаш това, нещо не е как. Нали? Това да ви е goals. Значи, Емили, новата година почти дойде. Ти до никъде не си. Нова. Това ще ти спечели? Да. Другия варварен къде? Дайте да намерим и нашият подстриган приятел, който косата му е на етапи. Не има такова нещо. Не, като стълбите. Ох. Май бил котва в туалетната. Влизай. Хезите. Той е. Излизаш ли? Не. Защо? Ще се къпе. Не се ли къпа по-рано? Изпуска. Ела на друга. Ударихме на камък. Може би... Не, хвърля камък. Евентуално... О, я гледайте тук. Евентуално... След 40 минути ще го видим. Е, 20 минути? 3 hours later. Бързо! Емили, отпри 10 секунди я работа. 3, 1! Стирай, бе! Честите на нова година! Здраве! Да. Нема ги. Дните след нова година главно прекарах вкъщи с нашите и вече е 3 януари и е време да си оправям багажа, защото утре в 500-та ми е и полета към България. Искам само да видите раницата на какво прилича като някакво буре. Надявам се да не ми направят проблем на летището. Също така тук вътре и новата камера, която най-вероятно вие вече ще виждате в гейминг видеята. Куфарът ми също е малко подут. На камерата не си личи толкова, но на живо е повече. И единственото нещо, което няма да мога да замъкна със себе си, е стабилизаторът на камерата. Тъй като това нещо просто няма къде да го събера, дори да го извадя. И просто ще очаквам в най-скоро бъдеще да ми го изпратят. Но сега поне може да сте сигурни, че качеството ще бъде още по-добро и че ви очакват още куп видеа през тази година. И тъй като наистина много пъти съм качвал кадри от самолета, от пътуването България-Англия и Англия-България обратно, затова този влог ще бъде приключен тук. Така че надявам се да ви е харесал, да сте се забавлявали с него. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да коментирате и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!